الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आमीन। आज मैं हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम की चंद तहरीरात और इक़्तिबासात Dnes също ще говоря за Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, на обещания Месия. От неговите книги нещо ще представям и ще чета, от което той е показал знамението на Аллах Таала, чудеса. И предишното хутбе нещо искам да казвам. Миналото хутбе, миналия петък, нещо съм говорила за Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам. И той е разказал за величието на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. И две-три трудни абзаци аз съм обяснил по лесен начин. И когато вече да се печати в Ал-Фазъл, и аз съм чел вестник Ал-Фазъл, и тогава аз съм разбрал, че не съм обяснил точно подробно, и затова различни езици, които говорят или превеждат, малко е трудно и за тях. За това, който е писале в писмеността, тогава той също е трудиле, малко трудно е било. Затова няколко изречение ще чета пред вас и лесен начин ще ви обясна. Предишното хутбе ще опитвам по лесен начин да ви разбера, да ви обяснява, защото Хазрат Масия Мауд алейхиссалам книгите много трябва човек да средоточи и тогава може да разбере. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам ни е изяснил, че за изпълнението на Аллах Таала без знанието не може да съществува. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казал, знанието, Аллах Таала е казал, че когато има знание, тогава може да има изпълнение на ислама и дуа и всичките заповеди на Аллах Таала, които са над 600, но величието на Аллах Таала и знанието и качествата на Аллах Таала и величието на Аллах Таала и неговите всички имена, и това са свързани, защото този човек, който не знае и не познава на Аллах и няма знание, няма познанство, тогава доколко е възможно, че той да прави намаз или да моли, или може други добри дела да върши. Това всичко е свързано с знанието, който всички другите знания са свързани с това знание. Това абзац е много важен, затова аз съм мислил, че обикновен човек да разбере, малко да обясна. Първо, на основното нещо, Хазрат Масия Мауд алейхиссалам, обещания Месия ни е разказали, че истинността на ислама този човек може да разбере, който има, който когато той да средоточи и да разбере знанието и да опитва да има знанието, тогава може да разбере, когато да се труди, че да има знание и исламското съществуване, истинността на ислама да разбере човек, много начини има и истинността на ислам
върху тези хора може да бъде, които ще използват тези средства или тези начини. И когато те така тези начини ще използват, тогава ще разберете. В тези начини има намаз, постене, дуа и тези всички заповеди има на ислама в Корана, който човек трябва да изпълнява. Около, ако да горе-доле над 600 заповеди има. И да разберете, че не може да разберете същността на намаз, нето може да разберете същността на постене, и нето същността на дуа, и нето не може да разберете другите заповеди на Коран Крим, и не може да разберете дуа, всички дълбочина или важността. Тогава може да разберете, когато вие знаете величието на Аллах Тала и за Аллах Тала да имате знание, и когато съществуването на Аллах Тала да имате знание и да вярвате, че Аллах е един, освен него няма никой друг Бог. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казали, че тези, които различни качества има, имена на Аллах Тала има. Едното е като красота или милостта на Аллах Тала, и другото гнева на Аллах Тала и наказанието на Аллах Тала. Докато няма да разбере качества на Аллах Тала, силите на Аллах Тала, тогава не може да изпълнява тези заповеди. Ако намаз, постене и другите заповеди, ако разберете духа на тези неща, тогава Аллах Тала е казал в Корана, Кулла йоман ва хуа фи шан, че всеки един миг се показва с ново величие, и такъв трябва да имате знание. Значи всъщността на ислама означава ибадат, молене, и да разберете заповедите на Аллах Тала. Основата е това, че да знаете величието на Аллах Тала, че колко велик е нашия повелител, нашия Бог, нашия Аллах. И когато разберете, че Аллах Тала качества има и той се сърди също, той е гнева на Аллах Тала или милостта или обичта на Аллах Тала. Два начини качества има на Аллах Тала, че той също може да наказва, той също може да прощава и милостив е. Трябва да разберете знанието на тези качества. Ако не е свършен начин да има знание, тогава пак трябва да труди човек, да се труди и да разбере, че да прави ибадат и да изпълнява заповедите на Аллах Тала, и да се опитва, че да има знание за тези качества на Аллах Тала, за тези силите на Аллах Тала, защото всичките изпълнения зависи от знанието, че колко знание имате за Аллах Тала. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казали, този сърце, който не знае, че Аллах какво е, знанието на Аллах какво е, единствеността на Аллах Тала какво е, и какво е величието на Аллах Тала, какво е същността на Аллах Тала, и той няма да разбере, той няма да прави постеното правилно начин, нето садка, нето харат, нето не може да прави намаз както трябва, и всички добри дела са свързани, или всички заповеди на Аллах Тала са свързани с това, че да имате един мисъл, че това е само и само знанието на Аллах Тала. Колко ще имате знание за Аллах Тала, толкова много ибадат и добри дела, духът на ибадат и на добри дела ще разберете и ще обръщате внимание повече. И ако ние да разбереме знанието на Аллах Тала и ще трудиме да разбереме знанието на Аллах Тала, и тогава ще обръщаме внимание да изпълняваме заповедите на Аллах Тала, въпреки че без съмнение Аллах Тала
добри души Аллах Таала дарява чрез милостта тези неща, но това знание също се украсява вярата и украсява добрите дела и тази красота се увеличава и човек се напредва до това ниво, където той е истинския ислам, разбира красота на ислама, той разбира, няма да остане в него само името на ислама и неговото сърце се пълни с светлината на Аллах Таала. Това е един човек, който се претендира, че аз съм мусулманин, той трябва да се труди, да има знание тези неща, които съм обяснила. След това обяснение, след този обяснение аз ще ви казвам, който началото съм казал, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам Аллах Таала как е подкрепиле, какви чудеса е дариле на Хазрат Масих Мауд алейхи салам и знаменията, и който различни места Хазрат Масих Мауд алейхи салам самия е обясниле. След 2 дни има 23 марта и ден на Йоме Масих Мауд и в джамаат ще празнуват този ден и учените хора и оратори ще обясняват и различни предавания ще има на МТА. И в това се обяснява, че какви чудеса и какви подкрепи и помощ Аллах Таала е далена Хазрат Масих Мауд алейхи салам. Такъв начин тези програми има, информация има. Това е случайно, че днешния тема, моята тема също е свързана с първата тема. Аз искам също това да ви изясня, че в тази година в Кадиян 3 дни ще бъде една програма, ще излъчва, който ще бъде на арабски език и той ще бъде на арабски език и той ще бъде на живо предавано чрез МТА. И нашите арабски приятели са отишли там и оттам ще излъчва това за 3 дни. И важността на тази тема ще обяснят от Кадиян, ще излъчва това предаването и ще бъде на живо и надявам се, че в неделя аз ще разказвам и ще поздравя на тях. И всички ахмедици опитват да слушат това. Сега аз няколко думи на Хазрат Масих Мауд алейхи салам ще представям пред вас, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, за моето идване един знак има, че слънчево затъмнение и луно затъмнение. И Тарак Кутни има една книга, в хадис има една версия, има, че имам Бакър е казале, разияллаху таала анху, в един хадис има, превод. Значи на нашия Махди има два знаци. Откак е Аллах Таала е създал небесата и земята, няма никой друг пророк е включил това два знака. Едното това е, че на Масия и Махди време ще бъде в Рамазан месец луно затъмнение на 13-тия дата и слънчево затъмнение в същия месец Рамазан месец на средните вечери, значи 28 вечер ще бъде. И това никога не е случило, откак Аллах Таала е създал небесата и земята, за да подкрепи някой и да има знамение за някой друг пророк. Това всичките английски и на индийски вестници да са свидетели, че в моето време, който 12 години са преминали, слънчево затъмнение и луно затъмнение в един месец, в Рамазан месец, 13 дата и 28 дата, два пъти е станало. Първия път е станало това чудо в Индия и другото в Азия и другото в Европа. И двете, защото никой не е претендирал, освен мен, че аз съм Масия и Махди, и никой не е претендирал, че това е знамението за мен.
и безброй брошури и списания и книги в арабски, персийски и урду са писани. Затова аз ви казвам, че това е знамението само за мен. И второто доказателство това е, че 12 години преди Аллах Таала ми е казале блага вест, че такъв знак ще ти дам. И това предсказанието е в Барахине Ахмедия. Преди да има да избъдне този знамение, аз съм писал в много книги, брошури, и той е разказале, той писале в това, че важността това има, че преди 12 години той е предсказале това, че ще бъде това знамение за него. И Хазрат Масих Мауд алейхиссалам още ни поизнестява, че това след 13 години се избъдва. Резюмията това има, че когато Махди и Месия ще дойде, в неговото време, Рамазан месец на лунно тъмнение ще бъде 13 дата и в същия месец 28 ще бъде. И това никога не е случило на никой пророк, това знамение Аллах Таала не е дариле, освен обещания Месия и Махди. И как може без да разказва толкова открито знамение, открито предсказание, освен някой пророк, не може да разказва някой друг обикновен човек. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах Таала на своето Аллах Таала дарява тези вести само на своето пратеници. И това е избъднало сега вече само има оправдание, че това хадис е стар или имам Бакър е казале. Тези хора въобще не желаят, че някои предсказание на Хазрат Мухаммад саллаллаху да избъдне или някои предсказание да избъднат на Корана. Тези хора въобще не желаят. Това е знак, че да избъдне предсказанието на Хазрат Мухаммад саллаллаху. Края на света е дошло и до последно време няма никой и казвате, че кой е по-голям хадис от този хадис, че има и хадис показва своя истинността сама, че знамението на Аллах Таала, ако не приемате, това е нещо друго, иначе това великия знак преди мен хора са били мечтали, имало надежда и са качвали на минаре и са плачели и са помнили и са припомнили и накрая Молви Лакху е писали в своя книга Ахвалул Ахър една поезия, че той е разказале, че това е времето на обещания Месия и Махди. В панджаби език е поезия. Терми чанд и другия набожен човек, негова поезия е много известна. Значи 14 век, 3000 когато ще бъде слънчево тъмнение и лунно затъмнение ще бъде. И в това поезия той е казал точно дата и година, който Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале и негово време е избъднало е. Това поезия е. Да, тази поезия аз съм чел. След това на Аллах Таала преди да се предсказва, има една случка чрез видението на Аллах Таала. Аллах Таала подкрепа на него и дарява силите, че Аллах Таала даде блага вест, че моя баща ще почине след залез
И аз като човек, аз съм тъгувал и съм чувствал болка. И защото всичко е било свързано с баща ми за средства, защото баща ми получаваше пенсия и също той получаваше някакво възнаграждение от държава и затова сме мислили, че след смъртта на баща ми какво ще случи и съм страхувал, че може да има по-тежки дни и това е само станало за един миг нищо, съм мислил. И тогава второто видение съм получил като един дрямка е дошло. Алейсаллаху бикафин абдаху, Allah е казал, че нема Allah не ли е достатъчен за своя човек. И изведнъж така съм бил като един човек има рана и чрез мехлем той бързо се лекува. И Allah Таала ми е дале една подкрепа. И това е една вяра, който чрез видение се получава. Съжаление с тези хора, които въпреки, че те казват за моето видение, че нема тези видения истински са или не, дали са от дявол, наузбилла мин залик или от Аллах, но аз кълня се в името на Аллах Таала, че аз на тези видения точно така вярвам, както вярвам на Корана и както вярвам на другите книги на Аллах Таала и както вярвам с цялата вяра, че Коран Карим е книгата на Аллах Таала и същото тези видения, които Аллах Таала ми дарява. Вярвам, че защото има светлина на Аллах Таала с тези видения и гледам аз чудеса на Аллах Таала и примери от Аллах Таала. И когато Аллах Таала ми е дарил това видение, алейсаллаху бикафин абда, че Аллах няма да ми изостави. И тогава аз един хинду катри малавал, той още е бил жив, аз съм писал и съм разказал на него и съм изпратил на него град Амритсар в Индия и за да Молви Мухаммад, че той да прави от това видение един печат, един пръстен и аз съм изпратил за хинду заради това, че той да бъде свидетел на това велико видение и предсказание и един неверник трябва да бъде свидетел и това чрез Молви Сахеб 5 рупи е било готово тази пръстен и който е до днес при мен. И тогава било е зависи всичко от всичките средства са били зависи от баща ни и никой човек не знаеше на мен тогава и аз съм бил без име и неизвестен човек и в Кадиян едно село е било от Индия. След това чрез предсказанието на и видението на Аллах Таала хора са обърнали към мен и такива победи Аллах Таала ми е дале, че нямам думи да бъда благодарен на Аллах Таала. Аз въобще не съм мислил, че 10 рупи може да получава на месец, Аллах Таала, който дига на бедните от праха и на горделивите гордостта, Аллах Таала унищожава. Аз истина казвам, че до сега 300 хиляди лева рупи има и 1000 рупи се харчи в кухнята за гостите и освен това книгите, печатането и да гледате, че това предсказание, това видение, алейсаллаху бикафин абдаху, как с цялото величие е избъднало. Нема някой лъжлив може да това да казва или дяволски мисли може да бъде. Това е чисто само ръцето на Аллах Таала, който на неговото ръце има цялото величие и всичките сили. Ако някой не вярва, тогава той да знае, че 20 години как Аллах Таала ми е дале предсказание и видение и сънища. И това 20 години, който кухня на Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е в цял свят и тук също има в Англия, заради хилафът, постоянно се работи тази кухня за хората
И това е също един клон от делата на Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, за това, който организатори има за кухнята, които служат и които сервират на хора и да разберат за всекакво хранене. Да, наистина не е прекалено да харчат, чрез план трябва да харчате, но никъде не трябва да бъдете скрънзи, защото това е кухнята не е на вашия, това е на Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам кухня. Затова някога има оплаквания, че в кухнята организатори, които са, или тези хора, които има пост, те трябва да обръщат внимание в света всякъде, най-вече тук в Англия. В Рабва също има тази кухня и в Кадиян, Индия също има, в Пакистан, Индия, и той разказва за своето видение. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че в Барахине Ахмадия в този джамаат победа и напредък Аллах Таала е казали чрез видение. Значи първо ще бъде една семка, след това ще изникне от плочата, после ще бъде едно голямо дърво и ще има много колони. И това е преди 25 години, тогава нямаше джамаат. Тогава никой не познаваше на мен, никой не правиле бед, даже никой не познаваше моето име. И след това, слава на Аллах Таала, Аллах Таала е създал този джамаат, който е над 30 000. Когато Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е писали това нещо, че аз съм бил една малка семка, който е садено от Аллах Таала ръце, и после съм бил скрит, после съм изнесена от плочата и после много клони и много плодове Аллах Таала ми е дариле, и то избъднало е. Днес ние гледаме, че джамаат вече в света има 204 държави и с милиони хора са в света, различни държави, и чрез МТА слушат думите на Хазрат Масия Мауд алейхиссалату вассалам, на обещания Месия. Едно още място говори за писане за едно видение, че в Барахине Ахмадия, книгата на обещания Месия, Аллах Таала е дале видение, че Аллах на теб сам ще пази от всичките бедствия и проблеми, иначе хора няма да желаят, че ти да бъдеш спасен. Това е на това предсказание по това време, когато аз съм бил неизвестен, никой не ми познале, никой не имаше моето име, не познаеше, не той е бил някой враг и не той е бил приятел. Но никой не ми е познале. След това, когато аз съм казал, че аз съм обещания Месия и Махди, тогава всичките ходжи и подобни на ходжи, всички са били като огън. И тогава един поп, свещеник Мартин Кларк, ми е срещу мене писали делото, че аз съм убил. Тогава съм разбрал, че ходжите са кръвожадни, жадни са за моя кръв, и свещеник поп също, който дело е писали срещу мен. Ходжите са отишли и са били свидетели и са молили, че християни да победят. Аз съм слушал от някъде, че те са молили в джамия, че о Аллах, помогни на този свещеник, дай победа. Но милостивия Аллах не слушали техните молитви, нето свидетели са преуспели, нето техни молитви Аллах Таала е приеле. Това са ходжи, които да подкрепят религия, и това е на публика или народа, който слушате. Всичките сили са използвали, че да вредят на мен, и са помогнали на един враг на ислама, който е бил свещеник, и когато тези всички ходжи те са били враговете на моето, тогава кой ми е спасиле от
голями пламъци от огъни. 9-8 свидетели са били срещу мен. Отговор това е, че само той ми е спасиле, който преди 25 години ми е казале, че твоя народ няма да ти спаси и ще опитва, че ти да бъдеш унищожен, но аз ще ти спаса. 25 години той е писале в това в книгата на Брахине Ахмадия. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам писале това предсказание, че Аллах Таала че Аллах Таала ще спаси на него от това обвинение и той е пред Аллах Таала приет. И гледайте днес как е избъднало това предсказание с цялото величие, че когато доктор Мартин Кларк, свещеник, внука пред нас е претендирале и казале, че моя дядо е бил грешен и това е доказателство, записано е в едно годишно събрание. И Молви Гулам Дастагир в своето списание в Фатах Рахмани, който 13 е писале в Лудхиана град, че той е молиле една лоша молитва на 26-та страница и 25-та страница, че молиле срещу мене една лоша молитва, че както на времето на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям един лъжлив Махди и Месия е дигнале, така и точно той е молиле, че аз истинския начин от цялото сърце опитвам, че ти на Мирза Кадияни и неговите последователи дай възможност, че те да търсят прошка от теб и ако не, тогава ти да наказваш на тях. Това е молитва срещу Хазрат Масих Мауд алейхиссалам. Един ходжа е правиле, че тези хора, Аллах Таала е казале в Корана, че тези хора жестоки, които са, техния корен Аллах Таала ще унищожи и Аллах Таала има възможност, че той каквото желае, той върши и Аллах Таала слуша молитви. И 26-та страница в същата книга той е писале, той и неговите последователи ще бъдат унищожени. Слава на Аллах Таала, аз до сега съм жив и моите последователи повече са от 50 по това време и сега са, слава на Аллах Таала, милиони. И наистина Молви Гулам Расул, който е биле, той сам ме решиле, че моето съдба какво да бъде. И това означава, че който жесток ще бъде, неговия корен Аллах Таала ще унищожи и от никой не е скрито, че този човек действа тази стих, който за това да бъде унищожен жесток човек и този ходжа е бил жесток, затова Аллах Таала му е унищожиле, че той е да гледа даже своята книга да бъде готова и да бъде публикувана. Той преди книга е починале. Някои прости хора са писали, че той не е правиле мобайла, той само е молиле, но аз казвам, че както той е търсиле решение за моя смърт и на мен ми е наричале, че аз съм жесток, тогава как е негова молитва обратно на негово действале? И Гулам Дастагир е починале и Аллах Таала му е унищожиле, защото в молитвата той е желаеле, че аз да бъда унищожен и както Мухаммад Тахир лъжлив Махди и Меси е бил унищожен от моята молитва да бъде Мирза Гулам унищожен, тогава защо обратното е случило, че и този Мухаммад Тахир, както той е казале, Гулам Дастагир е молиле срещу Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и сега да мислите,
че чрез Мухаммад Тахир какво е станало и Гулам Дастагир, когато е молиле, какво е станало. И ако да мислите, че Гулам той случайно е умрел, тогава Мухаммад Тахир молитва не е нищо. Лъжлив Месия и Махди саме умирали, който е бил жесток, Аллах Таала унищожил на него и негово къща е била пуста. И сега да знаете, че на кого е коране унищожено и на кого Аллах Таала е спасиле. Аллах Таала е казале, че о пророк, че тези различни противници и врагове, различни начин нападение правят срещу теб и аз ще подкрепа на теб, който моли срещу пророк или пратеник, негова молитва обратно се отива към него. И вижте какво има тайната, че Мухаммад Тахир молиле и лъжлив Месия е починале. И този, който е молиле срещу мен, той сам е умрел. Аз от 11 години съм жив, но Гулам Дастагир един месец Аллах Таала не е дал шанс и за знанието на, че в Брахине Ахмедия има предсказание, че Аллах Таала ще ти даде знание, много огромно знание за арабски език, никой не може да бъде срещу теб или пред теб. От Аллах Таала съм получил видение, че докато аз, които книги съм писал, има някой в поезия, никой не може да пише като тези книги. Инджаме Атем от 70 страница до 200 страница. Айна Камалате Ислам, Карамату Садикин, Хамаматул Бушрат, Сиратул Абдал, Нурул Хак Хиса, първа том, втора том, то Иджазул Меси, Итмамул Худжа, Худжатулла, Сейрул Халафа, Муахибур Рахман, Иджазе Ахмади, Khutba Ilhamia, Al-Huda, Alamatul Al-Mukarrabin, Tazkaratul Shahadatin. И тези книги, които в арабски език са писани, но още не са печатани, Худжатун Нур. Това са от тези дни, Хазрат Масих Мауд алейхи салам е предсказале и след това той е писал тези книги и толкова обширни и голями книги са те, че Хазрат Масих Мауд алейхи салам е обясниле и днес също аз по това време обяснявам. Хазрат Масих Мауд алейхи салам, обещания Месия е казале, един път един хинду в Кадиян е дошеле при мен. Аз съм забравили името на него. Той казале, аз едно религиозно събрание искам да правам. Вие също да пишете една тема за ислама. Аз съм отказал, но той е молиле, че пишете за вашия религия една тема, защото аз знам, че аз нямам сила без силата на Аллах Таала. Аз не може да говоря и без Аллах да ми показва нищо не гледам. Затова аз съм молил на Аллах Таала, че Аллах Таала дари ми такава тема, че той да победи на всичките теми. След това аз съм гледал, че една сила е влезнала в мен и от силата на небето, който е влезнала в мен, аз съм чувствал тази сила в мен и моите приятели, които са били близо до мен, че аз въобще не съм подготвил темата. Каквото съм писал, веднага съм пописал и толкова бързо съм писал, че който иска да припише, той не може да припише толкова бързо. Когато аз свърших, тогава от Аллах Таала съм получил видение, че твоя тема ще бъде победител. И когато било е четено тази тема, тогава всичките хора, слушатели, така са слушали и всеки един е казале, че един хинду, който е бил главен председател, той е казале, че тази тема е най-добрата тема от всичките тема и тази, който от Лахора, английски вестник е било, т.е. те също са
pisali statija i няколко урду вестници са писали, че тази тема е добрата тема от всичките теми и това тема е победила и днес всичките всеки един група е свидетел, че тази тема е била най-добрата тема и моето предсказание избъднало е и това е състезание или както Хазрат Муса алейхиссалам време всичките са разказали за своето, така и също при мен е случило. Някои са били хинду, някои ария, някои сик, някои мусулмани срещу мен и християни. Всеки един е мислиле на своето теми, но Аллах Таала е дале в моето ръце една сила и Аллах Таала ми е сам диктувале темата и както на Мойсе пръчка или тояга е било змия и е глътнало всичките змии на фараона и така алхамдулилlah моята тема е било върху на над всичките теми и затова аз казвам, че за тази книга трябва да има превод. Някои чужди ми писат, че тази книга, когато четеме, тогава разбереме красота на ислама. Някои нови ахмедици, когато попитам, че защо сте приели Ахмедия джамата, казали са, че ислами философия на ислама ние сме чели, затова ние сме станали мусулмани или ахмедици. Това сме обърнали заради това към джамата. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам е казале, че аз няма да ти оставам, докато няма да различавам мръсни и добри, лоши и добри. Затова вие гледате, че въпреки, че вие сте моите врагове и толкова силни врагове, Аллах не ми изоставиле. Той е биле всякъде с мен и той ми е подкрепиле всеко едно копие, който е дигнало срещу мене. Той е пречиле всеко едно камък, който е хвърлено към мен, той е спирале, той ми е дале с уважение и известността също. И той е в също той също ми е разказале в видението, велико видение, че вижте, не ли е избъднало тези предсказание, за който вие бързате и да не всички тези неща са избъднали и няма нужда да повече да обясняваме. Аллах Таала изпълнили своето обещание и хиляди милиони хора са обърнали към мен и ми е дарили Аллах Таала. Тези неща въобще никой не е мислиле. О, врагове, Аллах да бъде милостив към вас. Аллах да ви дари очите. Нема някой лъжлив тези неща може да казва тези обещания. Аллах тогава ми е дариле, че тогава може, ако съм писал, тогава може някой да подиграва. Аз тогава не съм бил толкова известен в града, като едно сенапано зърно има на земята. Кой е от вас, който може да доказва, че тогава някой от хиляди хора може да е познале на мен? Аз не знаех, никой не ми познаваше, когато аз съм писал Барахин Ахмедия. В Амритсар един свещеник, който бил името Раджаб-Али, аз отивах в Амритсар сам при този поп и никой не ми е попитале, че кой си, нито никой познавале на мен, нито имаше някаква всъщността на моя и моето това състояние, хинду и ария също са свидетели. Един хинду често е пътувале при падри, при свещеник Раджаб-Али. В неговия печатница е печатвало моя книга Барахин Ахмедия. Този свещеник е чудвале, че на такъв обикновен човек Аллах Таала да обърне цял свят, защото тези всички неща са били от Аллах, не са били моето, затова са избъднали и избъдват. И едно време човешкото око е чудвало и второто време е гледало и сега с цялото величие и с предсказанието на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам избъдват, както аз ви казвам, че чрез емтия цял свят слуша думите на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам, преди чрез преса, днес
всичките нови средства, технология. Хазрат Масия Мауд алейхи салам думи се слуша в цял свят. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казале, че Аллах Таала за моя истинността дале над 300 хиляди знаци и знамения. И този, който подиграва на Корана и който отказва от знамението на Аллах Таала, въпреки че хиляди знамения Аллах Таала ми е дале, този как може да бъде праведен човек? Тези знамения, които аз съм ви разказал, Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казал, те са 100 хиляди. Те всички са за истинността на Хазрат Масия Мауд алейхи салам. Те не са спирани. Това е до днес се продължава. И хиляди хора, милиони хора гледат и влизат в джамат Ахмадия, правят бейт и влизат в джамат Ахмадия. Хазрат Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям истинската слуга, обещания Месия, в неговия джамат влизат. Някъде наистина има ахмадиците страдат. Иншаллах Таала ще има време, че това също ще бъдат улеснени тези трудности. И наистина в нашия вяра още по-ще напредва, когато ние тези успехи ще гледаме. Хазрат Масия Мауд алейхи салам е казале, че моля ви, че Аллах Таала да ви дари, че вие да мислите, защото Аллах Таала в своя подкрепа не е свършил и кълна се в името на Аллах Таала, той няма да спира, докато няма да показва моя истинността на света. О хора, които чувате моите думи, страхувайте от Аллах Таала и да не калявате. Ако това план е било на човека, тогава от отдавна Аллах Таала може да ми унищожи. И вие ще гледали, че как Аллах Таала победа и подкрепа е с мен. И толкова много знамения съм получил, който не може да се брои. И толкова вижте колко врагове има, които искат да предизвикват, но вижте, нема Аллах Таала така ли подкрепа на лъжливи хора, както днес съм казал, че 120 години са преминали, но слава на Аллах Таала джамат Ахмадия напредва всеки ден. Нема тези хора, няма дали използват своя разум и няма ли да спират да бъдат враговете. Само може да молиме, че Аллах да даде на тех разум и те да познаят на обещания Месия. Иначе, когато Аллах Таала хваща, наказанието идва, тогава може колко са силни тези врагове, Аллах Таала на тех унищожава като прах и те стават един изгорено дърво. Аллах Таала да спаси на тях от наказанието и те да се познаят Аллах и неговия пратеник, обещания Месия. Освен това, днес пак искам да ви казвам за една молитва за Сирия, мусулманите да молите, за пакистанци, Ахмади също да молите много. И така също някой има проблеми в Египет, Ахмадици, Аллах Таала да разреши техните проблеми. Амин. И за това ние да гледаме много важно знамение от Аллах Таала и за да те да свободно да изпълняват своя религия и да изповядват и да вярват на Аллах и да обръщат внимание към Аллах Таала и където имаме забрани, че ние не може да молиме, не може да правиме намаз и Аллах Таала да разреши този проблем навсякъде. Днес аз след намаз едно джаназе гаеб ще правам, който госпожа Латифа Илияс сахеба от Великобритания. 9 марч тя е починала. Инна лилахи ва инна илайхи раджиун. Тя е афроамериканска жена е била. Тя е 50 години, повече от 50 години. Приела е Ахмадията, тя е 76 години е била, когато е починала. Много обикновена, много добра и много праведна жена е била. Тя е обичала много джамат Ахмадия. Оставила е за себе си един син, който е много добър ахмадиец. Нейният главен председател е писал, че сестра Латифа
въпреки че е била бедна, често докарала е препаратите и часове тя е почистила джамия. И когато по това време е почистила джамия, когато никой не може да мислила, че сега никой няма да ми гледа, постоянно е хвалила на Аллах, тасбих е правила и в Рамазан месец 2 часа преди от отваряне на постия е отишла на джамия и почиствала и никога не е казала защо хора правят мръсно. И винаги е казала, че да чувствате едно благо, че блага от Аллах Таала, че вие пречиствате джамия, или ако някой човек отива пеша е вървила и когато някой казва, че айде седни в кола и тя казва не, джамия да чисти, това е много голямо възнаграждение, пеша ще отивам и тя винаги е била дежурна тя е била секретарка на бюджета и никога не е карала с никой, на деца много обичала е и хутбето много важно внимание обръщала е, много внимание обръщала е. Естествено тя е мислила, тя е разбрала, че това е задължение, че да отива в джамия. На син няколко пъти не е дошале, отишале в джума намази и казале защо не отиваш и той е казале, че нова работа има и обяснявала е на сина и той е казале, че когато аз слушам чрез МТ хутбе, аз може да карам, може какво да правам, аз винаги съм слушала на живо хутбето, така е възпитавала на своя син. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам истинността писала е, че казали са, че тя много обичала на Хазрат Масих Мауд алейхиссалам и тези хора също трябва да обръщат внимание, които въобще не обръщат внимание за хутбето и за МТА и ако те да бъдат свързани с МТА и да обръщат внимание, тогава слава на Аллах Таала, джамаат ще има много добро възпитание. Аллах Таала да даде възможност, че всеки да обръща внимание към МТА и да даде добро място на нея в рая и нейния син също Аллах Таала да даде същата сила, както е била майка. Амин, сумма амин. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.